работите? Нали това казвам? Нали това казвам? Седите, дете и не работите! Седете ли проти третите? Аз за какво ви избрах да ми работите тук на вилата Русенско 2 могили, бе? За какво ви избрах? Да ми седите и да не работите ли? Да ви работим двете могили на Русенско! Да работите! Да работите! А вие що не работите? Що не работите? Аз те питам! Аз те питам! Нали ви видях, че вие мъкнете по една стула на курс. Другите майстори мъкнат по 5-6 стули на курс, а ви по само една тухла на курс. Какво ми се мъкнете само с по едно на курс? А другите майстори с по 5 на курс. Не те ли е срам малко? Малко срам да те е. Малко ли не те е срам? Тебе! Пако! Да. Какво? Вече вам гъдал. Кажи бе. Обясни защо по една тухла на курс. Защото не бързи! Затова отиваме, взимаме една тухла, носиме, връщаме се, взимаме друга, а другите не бързи. Затова носят по 5 на курс. Нашите не бързи. Ще занесем една, пак ще донесем, пак ще занесем. Какво е това, бе? Какво е това, бе? Не, аз питам какво е това, бе? Жутеница. Бе, върху какво е дете, бе? Върху тази грозотилница тук. Как, бе? Това е много ценна семейна картина, бе. Как грозотилница, бе? С много богата история. Той ние сме оставили истории, малютеница тук, бира малко, сме поляне. Ей, мало, няма ми едеш покрива, няма ми едеш покрива. Къде е срам? Няма да ти едеш покрива! Да ми ядеш! Не ми едеш покрива! Внимавай, какво си кажеш? Уволнението е дошло! Настъпило е уволнението! Ая! Малумиче, за нищо... Чакайте, бе, къде ми е котката, бе? Къде ми е котката? Къде ми е котката? Къде ми е котка? Какво? Видяхте! Правите нещо за гърба ми! Да ми ядеш покрива! Това мина! За покрива мина! Котката питам, къде ми е? Това е актуално! Къде ми е котката? Именно не, аз те питам къде ми е! Къде ми е котката? Чай, че пеперуди ми влязаха в устата! Много пеперуди в руша, бе! Кой това не е? Да ми ядеш пеперудито! Моля, затъмни ги се! Налапате пеперуди, хора! Затъмни ги, тя ги затъмни! Затъмни ги, да не... Ай, малумичи! Къде ми е котката? Къде ми е котката? Оди каза така да направиш! Къде ми е котката, бе? Къде е котката? Ти знаеш ли къде е котката? Котката, няма вече котката. Котката, няма вече котката. Айде! И вие ли сте, бе, така? А знаете ли, че ще наакате, ако ви кажа? Пак на по една. Патко, трябва да ти кажа нещо сериозно, да се успокои. Кажи. Иди. Какво си го набрал този салам в уста? Успокой се, Патко, трябва да ти кажа нещо. Какво? Айде. Котката ти вече не е сред нас. А къде е? Там ли е? Котката ти не е сред нас. Вие сте ме убили котката? Котката Били сте ме. Котката се самоуби. Кот е тук се самоуби само. Не мога да повярвам. И аз не можах, ама така става. Няма да Гледах и не стига. вярвах. Да. Гледах и не вярвах. И ядем с жони. То така му викаме, заповядай, хотела при нас да хапнеш. То не искам. Вярва се ме ние ела, галиме го. Нали, галиме го така по опашката, кадровата. По едно времето много се разигра и взе да драска. Жони.
Бе да ме захапе на малкия пръст, на големия крак. И по едно време аз викам, махни се, мръсна долна котко, такава нахална и не стана много свидно и такова, стана и гуздо. Как? Гуздо. Пеперуди, като връбчета са. Като връбчета са, апат. Кото му стана гуздо и реши да се самоубие. Качи се на последния етаж, хвърли се от покрива, удари си главата на бордюра, върна се на комина, се удари, пак падна на шосето, минаха 3-4 румънски тирове. А то се беше вързало за крака и понеже горещо реши да се разходи в една кофа с вода. Се топи, се топи, откъде да знае, че има 7 живота. Реши да изсъхне, влезе в микроволновата на 35 минути. Ама и това не й помогне да я мине на главичката и се зазида там в стената, сама се на малка котешка бистри. Стената се зазида сама. Малумници. Вие сте ми убили котка. Да. Не мога да я видя. Много добре се е зазидала. Да, самоубиса сама. Самоубиса сама. Убили сте ми котка. Да, Убили сте ми я. самоубиса не случи с Убили сте ми я. Убили сте я. Убили сте я! Вие. Сама се самоуби, даже ти остави през смъртно писмо. Каза за баткото при смъртно. За кой? За баткото при смъртно. Чак не съм бат. За батко! Предсмъртен за батко. Нищо не се чете, бе. Защото Котко го е писал грозно. Дръж картината. Дръж картината. Ела ми отпред. Аз, Котто, на господаря, се изчекнах на Дунав мост. Оле! На Дунав мост. Се изчекнах И се самоуби. с румънски тиражи Оле! и се самоубих сама. Подпис Жони. Да се грамотам. Ей, малумници!